Може би от 48 часа сме свидетели на най-странната, най-абсурдната, най-невъзможната логически, а може би идейно-идеологически коалиция, коалицията между господин Валери Симеонов и господин Марешки. Всъщност, кое е странното в тази коалиция? Единият е крайен русофоб, другият е крайен русофил. Единият е крайен застъпник на тези да се строят с Белене, другият е крайен противник на всякакъв руски проект в ядрената енергетика. Единият е за турски или български поток, наречете го както искате. Другият е против всякакви газови потоци, щом идват от източна посока. Единият е за Евразия, доста шумно, да не кажа кресливо. Другият е категорично русофобски настроен и никакви такива проекти и твърдо защитава евроатлантическата ориентация. Сега вижте, кои се бръхосъчетаха. Ще видите архивни кадри, тъй като днес архивните кадри са доста убедителни, поне тази вечер. Какво говори господин Марешки за новия си коалиционен партньор? Видео. Партия Воля, които заставаме плътно зад интересите на българския народ в битката им срещу тези двамата вицепремиери Каракачанов и Валери Симеонов, които си позволиха да проведат една злостна, нелепа, подла, цинична битка срещу майките, срещу българските майки. Ние ще се борим до край да ги изчегъркаме от властта, не за друго. Защото ако тези двамата останат в българското правителство, това ще бъде победа на байганевщината в българската политика. Това ще бъде победа на простащината, дебелоочието, на самозабравилите се, на тези, които се гаврят с родолюбието и с патриотизма и с почтеността. Аз обявявам, че докато Валери Симеонов е заместник-председател на българския парламент, аз също като заместник-председател на българския парламент няма да се доближа до тази трибуна, която ние считаме за осквернена с неговото присъствие. И дай Боже в следващия парламент патриотите да бъдат по-голяма група, по-сплотена група, по-идеалистична група, група, с която да не е обвързана с всякакви корупционни дори и съмнения за корупция. В нашите партньори това беше също много основно. Виждаме такъв партньор. Не сме чули за такива неща до момента за тях. Няма и съмнение, така че ние вървим напред. Да, пак ще кажа, когато видеоархивите говорят по този начин, новите коалиционни партньори трябва да замълчат. Ама те ще замълчат и днес отново ги виждахме по телевизията. И защо трябва да ги коментираме? Да, абсолютен фарс. Нашия народ е казал крадеца, вика дръжте крадеца. Марешки, който мисля, че може да бъде титулован като демагога на 21 век, той да говори за морал и за чест, когато има осъдителна присъда на две инстанции за 3 години. Но все още не е окончателно. Да, но на трета инстанция. Но все едно той момент е осъден. Да, но все още не е окончателно. Ако трябва от правна гледна точка да говорим, да, не е. Така, да. Но този човек да ти говори за морал, наистина звучи наистина абсолютно. Между другото, тази коалиция, вероятно, знае, че от днеска се именува като не като коалиция на ФСБ Воля, като коалиция Неволя. Значи, коалиция Неволя. Да, така вече се произнася публичното пространство. По неволя стават партньори, за да спасят кожите си, особено. Кажете ми, как според вас се съчетава несъчетаемото? Как става това? Изброих вече тези съчетаеми и несъчетаеми неща. Това е възможно само между Воля и НФСБ. Преди два дена наблюдахме един дебат в студиото на една телевизия. ВМРО, Да България, Изправи се, мутри вън, НФСБ. Това беше една трагикомедия и ако националната телевизия, директно казвам, си позволи още един път да събере тези формации на едно място, мисля, че все повече и повече хора няма да гласуват. А може би точно това е целта, да вкарат такъв дебат, за да отвратят хората. А може да се каже и обратното. Много хора ще се отворят очите, като виждат този дебат, като виждат това, което им показваме сега и ще знаят как да гласуват на изборите, тъй като на тези избори има две сили. Два гиганта, един срещу друг, БСП и ГЕРБ. И всеки глас извън тези две сили, извън гласа на опозицията,
отива в полза на ГЕРБ. Надявам се да е така, господин Енчев, но ние с вас специално се движим постоянно между хората, участваме на протести в полза на потребителите, примерно, и знаем как разсъждават хората. Хората се страхуват и точно за това момента ни плашат и с коронавирус, не че няма. Да. Има коронавирус, но начинът по който се поднася на хората ги стряска непрекъснато. Ето сега започва да се говори и за поражение на ваксините. И мен ми се струва, че нарочно се прави, за да се откажат хората да гласуват. Колкото по-малко хора гласуват, толкова Бойко Борисов повече, защото ние така казваме министър-председател на Трапник. Тоест, вашият призив е колкото се може повече хора да гласуват, а моето допълнение, за кого. А напротив, моето допълнение само за главната опозиционна сила, за да се нанесе удар срещу крепостта на ГЕРБ. Безспорно. Тъй като гласовете се разпиляват. Някакво се лъжа. Аз смятам, че ние от Екогласност имаме сериозни постижения в областта на околната среда. И най-малкото хората, които медият за опазването на околната среда, ще гласува за коалиция БСП за България и заради нас самите. И няма как аз да не призовавам хората да гласуват, и то убедено, и съм убеден, че ако няма фалшифициране на изборите, тази коалиция ще спечели изборите.